Настроението е добро в отбора, предвид факта, така че бих казал, че така се противопоставяме доста успешно срещу силни противници и нормално настроението е преповдигнато. Благодаря, добре. Така, искам да благодаря на лекарския щаб на националния отбор, че така работи с мене и прави всичко възможно да се възстановя. Чувствам се добре, вчера направих две тренировки, надявам се всичко да е окей до мача. Чехте ли датчаните са по-силни към двамата отбори? Всеки отбор е индивидуален, и двата отбора така имат класа, но все пак ние тези квалификации показваме добри игри, добри резултати и се надяваме да продължиме по същия път. По принцип матч с матч не си прилича, всеки отбор има своите достоинства, както силни, така и слаби страни. Затова мисля, че не може да делим противниците, кой е по-силен, кой е по-слаб. Важното е как ще изглеждаме. Аз съм убеден, че ще изглеждаме пак по същия начин. Дай Боже и по-добре. Първи матч навън, това ще промени ли облика на нашия отбор някакъв? Мисля, че до сега, поне под ръководството на Любослав Пенев, показали, че играем, не се притесняваме да играем добре както в къщи, така и в гостуванията. Мисля, че сме го показали това нещо. Дай Боже сега да го затвърдим. Мисля, че не от фактор, няма да бъде фактора домакинство или гостуване. Как се свърши матч? Всички се надяваме с победа за България и една добра игра. Равенството влиза ли в нашите сметки? Ние винаги излизаме така за победа и да се надиграваме с противниците. Това го показваме всеки мач до сега. Да се надяваме, че ще спечелим 30 точки.